Каква е разликата между PGD и PGS? Здравейте! Казвам се Нади Петрова и съм ембриолог в инвитро агимедицински център Димитров. PGD – това е предимплантационна генетична диагностика, а PGS е предимплантационен генетичен скрининг. Както предимплантационната генетична диагностика, така и предимплантационния генетичен скрининг позволява генетично тестуване на ембрионите, получени инвитро. И двата метода са приложими само за ембриони, получени инвитро, и при двата метода е необходима биопсия на ембрионите. Предимплантационната генетична диагностика таргетира конкретен генетичен проблем. Може да бъде насочена към определен ген, който е дефектен в семейството. Подходящ е за двойки, които са носители на известни генетични мутации или заболявания. Фокусирането е насочено към конкретно генетично заболяване, като например по този начин могат да се открият заболявания като сърповидно-клетъчна анемия, муковисцидоза, таласами и други. PGS се използва за оценка броя и структурата на хромозомите в ембриона, за да се установи дали, например, има анеуплоиди, неправилен брой хромозоми. Чрез това изследване се анализират всички хромозоми за общи аномалии, без да се фокусираме върху специфичен генетичен проблем. Така могат да се установят състояния като синдром на Даун, синдром на Едуардс и други. Не се търси конкретно заболяване, а по-скоро обща хромозомна нормалност. Подходяща за двойки без известни генетични мутации, но с висок риск за хромозомни аномалии, като например повишена възраст на жените, чести инвитро неуспехи. Като заключение можем да обобщим: PGD е по-целенасочено, докато PGS е по-общо тестуване на ембрионите. Изборът между двете изследвания зависи от конкретните нужди на двойката и тяхната медицинска история. Надявам се темата да ви е била интересна и не забравяйте, че всяка последна неделя на месец имаме безплатни консултации.